Ето другата катерца. Казва се Бебешокова. Катерца? Кой ще каже за себе си? Ами аз съм катеричка, това малко съм шматка, ама какво да правя? Идваш при мен, ела. Здрасти. Здрасти. Искаш да ме налапаш средния пръст? Ела такова. Катерица, моля те се, ела тук при батко ти. Идват още 7. Те ми чуха молитвите всичките. Катерички. Къде е моят приятел? Ела така. Катерица. Ела така, брат. Катерички. Катерица. Мряу. Мряу. Ела така. Мец. Мец. Ела. Ела, виж как ни махаме. Па катерица ли, зайче ли, кой е това такова место? Катерица. Катерица. Ела така. I'm so sorry. Ма катерица ме предизвика да издавам странни завъци.